Еми, честито ти казвам. Ами, благодаря. Направихме една малка крачка към това, което трябва да направим. Остават още 4 мача, където ако показваме такъв характер и желание и дисциплина, съм обнадежден. Аз винаги съм бил обнадежден, но в крайна сметка и на тях им честа, за тях беше също много трудно. Имаше в тях скованост, която е, нали, всичко е на всяка цена. Което на полувремето им казах, значи няма да има нито обесен, нито разстрелян. Играеме си това, което можем да играем, и оттам нататък нека да стане това, което ще става. И то се стана. За радост, ние победим. Имахме положение преди гол. Можехме нещата да ги решим много-много по-рано преди гол на Русе. Ами ние и назад в мачовете имаме много положения, които не мога да ги решим, но в крайна сметка днеска не се получи. И спечелихме и трите точки. Пак казвам, адмирации на футболистите. С първия си гол в Елита Росен Кръстев донесе 3 точки за много важен за момента. Ами... Те го помни дълго, сигурно. Със сигурност, ако му е първи гол в Елбет Лига. Роко даде индикации, че и на матч със Славия аз съм го сменил без да съм си мислил... Без да съм си, нали, че играл слабо, той просто се поизмори и затова го смених. И предните мачове също имаше така включванията му, особено срещу Локомотив Пловдив. Бяха, нали, за малко то време, което игра, той излезе на ситуации. Днеска си прецених, че когато вече мача влезе, ако, нали, в такова русло, да влезе такъв типичен нападател, който и той си го реши мача. Очакванията ти за мача във Враца? За мача във Враца по същия начин. Пак ще е такава сериозна битка, която по-скоро ще е натлъгване. Тактическо натлъгване, с който направи по-малко грешки, той ще побеждава.